гената са мъчен да слезем от Южна България надолу. Е, така, той беше горе-долу лекичко. Фом, нещо пише нагоре, то са едни патики. Тука уж вече са поправа, май ще направя. А, сега квадратен го я дохме. Айде. Нагоре ще е по-интересно. Си е пало малът. И камънар, тази Южна България е отвратителна за каране. Само камък, кой знае, гумата ми на нищо няма да е станала вече. Накар ще тук е ниско вече, там нагоре какво и вече. Епа, майките е тук части от моторе. Тия, е, такива пътечки имаш само. И дето чуеш има ли път, няма ли. Южна България, е, това е Каменяк и Тиснотия. Това не си там нашето гавно, широки пътища, асфалтирана горица. Широко, Каменяк, така, паднеш, нищо няма. Гената завали ето 100-160 км се оправя. Ще го изчакам на сянката вече.